Ние сме от фирма за климатици М-Клима и ще ви покажем как се извършва профилактика на климатит. Първо, отваряте капака на предния панел. После изваждате филтрите и ги почиствате с хладка течаща вода, а ако са много замърсени, може и с обезмаслител. След това се разглавя предния панел на климатика, за да се освободи достъп до топлообменника на вътрешното тяло, за да бъде основно почистен. Първо напръсквате с вода. След това с обезмаслител и изчаквате 2 минути. Отново изплаквате с вода, за да се измие мърсотията. Накрая се напръсква с антибактериален спрей за дезинфекция, убиване на микроби и лоши миризми. След което се поставя почистения преден панел, филтри и капак. Сега включваме климатика на студено, за да се измери колко бара налягане държи външното тяло. И поставяме термометър да измерим изходяща температура на изпарителя. Ако налягането е паднало, се налага зареждане с фреон. А ако налягането е в норма, манометрите се откачат, капакът се поставя на място и ако има нужда, външното тяло се почиства с четка от натрупаната мърсотия.